Само за брачедо, за були, кафето. Вижте го тук, брачедо, гледай, дойде летото се баня. Гледайте го тук, були кафето. Давай, Чичо, взил Маркучо го баня, Чичо. Дай му за душата. Е така, да, гледайте момчета, тук дойде летото, гледайте го, гледайте го. Морето, Това е морето, знаете, морето. Стига ли, стига, Пешо, стига. Търкай себе, момче, търкай себе. Абе, са пули, имаш шотки, кинятки, са пули, бе, маймея. Те така, давай, Чичо Пешо, само така. Баняй го то, цигани, баняй го. Та хубава баня, тук няма кой да види тази баня. Гледай, тук ще прави Чичо Пешо. Само за були кафето, гледайте го тук скалата. Думе нещо, бе, скала, как си, бе? Дай му, имаш ли, бе? Да, бе, зачи е верото, бе. Сега че му дати веро тук човеко да се баня на убаво, гледайте го тук. Баня. Давай, хо. Супер, дай, Чичо Пешо, те така. Чичо Пешо го накара се баня това момче. Мали друго, това е скалата. Кажи нещо, бе, скала, думай нещо. Машината е машина. Човек е машина. Да знаете, момчета. Айде, Фимо! Отиват сега хората му до карта и веро. Айде, верото му дават. Гледайте, момчето търчи с веро да се баня главата. Гледайте го. Хо! Чакай, още го да се сапорица, дърпай, бе! Давай, бе, скала. Давай, боли, навсякъде под мишниците. Под мишницата, давай. Рибата! Боли! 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 Ирти рибата, татко! Бръкай рибата, бе! Бръкай рибата, бе! Давай, боли! Давайте, гледайте го тук, бай, охо, и газето. Чакай, Пешо, чакай малко да се насапориса. Дай татко и краката. Давай! Надописа, Антка, тръгни кръчетата. Анка, браво. Само за були кафето. И газето. Търки газето. Давай, боли! Дай ме. Сапорисай хубаво сапорисай. Да видиме сапунчето. Давай, нещо пеня не те фаща. Давай. Търкай пеня, давай. Виж каква е чиста пениса. Давай, боли. Шията бе, були. Виж, фани малко диаманто, търкай диаманто. Дай така. Давай, боли. Давай, брат ми. Да, така, давай. Ама, не само това, търкай устата ти с сапун, гледаш си. Не, и дупето. Боли дупетчето така. Чели ми дупето му, те така, И прави го направи така. Търка, Чичо, хубаво. Давай. Това е, айде да шури. Боли! Дай да те започне. Чичо Пешо, дай, изпъкни го сега. Давай, изправи главата, давай насекъде. Ръцете изпъкни. Газето търкай. Само за були кафето, гледайте го тук. Супер, брат ми, супер. Стана чисто лов. Изпусна човека сапуна. Мокри го, това е пеня.